На 2 март Венера става ретроградна в Овен. Какво е добре да избягваме, но и какво е добре да направим на планетата Венера, знаците Овен и Риби. Ретроградната Венера може да ни върне към стари любовни теми или неразрешени емоционални проблеми. Интуицията ви ще бъде засилена, но внимавайте с розовите очила. Ще ни помогне да поправим своите грешки, както и да осъзнаем истинската стойност на нашите взаимоотношения. Марс се движи напред и ни амбицира да действаме, но Венера в момента ще иска преоценка на нашите желания. Искате ли да разберете как предстоящия астрологичен процес ще ви повлияе? Какви промени ви очакват и как да го използвате във ваша полза? Споделям всичко това в новото ми видео. Гледайте пълната версия в мой YouTube канал. Линк ще оставя долу в описанието. Както и не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате важни звездни прогнози.